Общо 11 реализирани попадения, 6 различни голмайстори и 6 точки. Това съвсем накратко е равносметката за Ботев Пловдив в последните два кръга. Жълто-черните очевидно все повече. Керкес, а тук Ботев беше изключително близо до това да си осигури летящ старт в дербито. Ума Емануел обаче видя как изстрела му е отразен от Динко Хоркаш. Ивелин Попов. По-съобразителен спрямо Оливие Камден в случай. Ивелин Попов към Акере! Огромен шанс за Ботев Пловдив, който обаче не е използван. Динко Хоркаш имаше късмет, че Самуел Акере не успя да осъществи контакта с топката, който търсеше и желаеше. Съвсем рутинна намеса в крайна сметка от Хорхе Сегура. Христо Иванов. Брилянтна техника срещу Антонио Парера. Следвалият пас е неточен, само че далеко е това подаване, което той пласира за Бабакар Диони. От това моментално се възползва Акере. Фантастичен Самуел Акере. Брилянтни действия на Самуел Акере. Изстрел встрани от вратата. Все още обаче му липсва ефективността, липсва му точния завършващ изстрел, който да матира. И стража на смърфовете. Карабелов за Акере. Продължава да се забавлява Самуел Акере. Антуан Баруан не точно. Премина в страни от вратата, пазена от Динко Хоркаш. А Самуел Акере продължава като на детска игра.